Илен. Брат, затворих си играта без да искам. Брат, първата секунда в играта и ай в мазето! Давай, Юрус! Окей, снимаме. I once had it all. My palate was sated, nostrils stimulated, standing venerated. And one day, you took everything away but shame and pain. I'm still not sure what game you're playing, but I'm back. Yes. Але... Чуй слушалките ми. Треперат. Вибрират. Е това огромно. Ще рисуваме ли? I'm taking what's mine. Ten years earlier. Успихни се малко на камерата, бе. Мишки ли има, бе? О, брат, тук е... И даже не мога да отворя леко. Погледни. Гребла. Веднага надолу ли, бе? Не се познавам. Не! Dear, congratulations once again on winning our competition. Let us repeat, your submission astonished us, and we are delighted to welcome you in our hermitage. Make yourself at home. The whole lighthouse is at your disposal. Братичко, скърца, ти лут ли си, бе? Викай. Hello? I received the word that you came to the lighthouse. You find everything to your liking. Well, that was fast. Yeah, I'm here. I'm very pleased to hear it. Now, are you writing? What? You must understand, Mrs. It is imperative that you start your work as soon as possible. I will remind you that you signed a contract. So it is very specific on the timeline. I would advise you abide by it. Goodbye. Значи ти си дошъл тук да се осамотиш, за да пишеш. Now Taka that ali? was a conversation I was too sober for. Или да се напиеш. Вънка е тъмно. То нещо пресветна. Брати, надолу ли има, бе? Ти лут ли си, бе? И заврях се в пайжината. Тя 2D. Ти си 2D. Точно аз ли, бе? Май си надолу.
Брат, първата секунда в играта и ай в мазето! Давай, Юрус! Давай! Кое е това? Генератор? Нафтова печка. Тук няма джъмпскери, бе. Daddy's here. Брат, как това ма стреснал? Да. Затвори леко тази врата. Брат! Какво се случва, бе? Ти лут ли си, бе? Да, като... Не бе, седни пиши, бе, ти лут ли си? Седни пиши, бе, не искам да ходя там, бе. Леко. Да, уеми. Какво се случва, бе? Това беше ли заключената стая? Брат. Нещо идва ли, бе? Това не е ли тази картина в начало? Да. Пробай да фащаш и да... Ако искам вратата да е широко отворена. Широко. Не бе! Се ли отворена, бе? Брат, това няма кефи, ти отли си. Това не го дръпни, бе. Това не го дръпни, бе. Брат. Брат. Чай, че се препотих. Сега какво ще ми скочи? Леко. Да, уя ми леко. Might as well make some good use of the phone while I'm here. Hello? Hi, darling. I'm calling to let you know I'm here. Can you believe the agency already called to see if I was working? That's insane. Did you at least have time to settle in a bit? How's the lighthouse? Чак избивам ма студена по ти отли си. Inspiring? Ще мине. Spooky? Уж ми мине, аз целен съм настръпнал. Ташаците ме All of these things. свиха. I was just looking around and it's certainly something. How are you? Do the meds work? Don't you worry about me, Mama. This is your time to do Ти your как се work. облегна на телефона, може To да чукаш live ма? your life. Well, maybe you're right. I should probably get to it then. Дойде ми. Bye, son. Love you. Кво ти дойде? You too, Mom. Демоните искат да излизат ли? Пак ти... Дай ми да си хода, бе. Затваряй тука. Не, искам да отворим, да видим кой ми оставят. Ус, брат, всичко скръца тука, ти нормален ли си? То не знаеш, че ако някой се задаваш, го чуеш. Може ли никой да ни се задава? I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. Ситер! Аз съм на друго място.
Такова за куче намордник ли? Май да. Пак ти кучето, брат. Това е супер малко, това място за едно е намордник за мишка. Картина. Бая, зловеща. Ти къде си всъщност? Не знам. При Купе, бе! мишките. We would like to ask you to cease bothering. Не го изпия. Бурбон. Ай. Абувка! Figured you'd be up all night. Чай, ти в умрели момента картофи. си в историята на тази, дето пише ли? Знам, брат. Тази една да пише. Има нож забит в картината. С кръв. Да, бе, той е кетчуп, бе, той е в кухнята. Да. Да. Аз се забравих вратата. С чува, бе. Чесана. Ехе. Нищо се отвори ли? Не, нищо не се отворило, всичко се седи затворено. То е стара къща, духа вятър, нали всичко скърца, това е нормално, това е игра, няма никакви проблеми, стига се отворя толкова шумно, ма! Попиел. I'm sorry for yesterday. Има трудно за мишки, но не е използват. Това си такъв срок на годност. Това е номера на Рататуй. То навсякъде има мишки. О, Мина ли? да. Саприя, бе! О, водата! А! Крак! Хухрак! Сапри умивалника. А! Щом си надолу, да отивай. So sick and tired. Пияно. Нот. Моля се. Почвай. Добре, няма си. Майката ж! Какво става? Тук няма влизам. Не ми харесва. Надолу, освен. Е, тук си. На. Май искам тук да влена. Брат. Какво се чува, бе? Какво е това, бе? Let me ask you one simple question. Телефон. I'm sorry. Пистолет! Моля го взема. А, взех ключ. Червената шапчица. Много притеснителна интерпретация на червената шапчица, ама хубаво. Окей. У нас тая ред се отвори. А, така, там иди. А, братецка стали, бе. Daddy's here. Брат, какво ма стреснал? Been working all night. Don't wake me up. Влизай.
Той ще заключи. Брат, сега ако има някой на леглото, ти лут ли си? Окей. Might not be a household name yet, but just give her time. Сигурен. Парфум. То бастун искам да си го взема, човек. Бая, готин бастун, между другото. Живеят в една къща и си пишат бележки. Значи сега има мъж, жена и ти сега играеш с Някой. жената. Не знам. Как ще си изкъртиш гардероба? Ма те си звънат и по телефона. Не съм, много ми интересно как ще си изкъртиш така гардероба. Това е. Брат, мутнила е. Оставай! Чек. Тише. Маракасите. О, те маракаси като дойде джъмпскер и след това идва маракаса да те успокоява като бебенце. Брат. Ти можеш. Ти можеш. Бъркам, май не мога. Давай, Аз ли ходех или някой друг ходи? тук става за гонене. Какво се чува, е? Илен. Майка ти, мишката. То просто изчезна. Брат, моля те, отваря по-леко, е. Пак маракас. Те го успокоят. Успокоят. Отвратителна стая. Гледаш, излизат растения. No, this is private. Какво? Get it right this time. Bad man. Ще рисуваш ли, бе? Не, ма вратата беше отворена, сега не е. Two souls, so passionate, so talented, and yet they wanted to build something so ordinary. A home, a wife, a family, peaceful life. Betrayal of everything that made them both artists, and yet they clung to it. Знаеш, че в момента май това, което пише, ние сме... в смисъл... го изживяваме все едно. Няма нищо. Това не е откъде дойдох. Как ще оставиш прозореца отворен, бе? We are truly thrilled to. Паса на друго място. They don't understand what it takes to make a good painting. Не, аз разбирам. The work doesn't start with the brush, just like family doesn't start with marriage. It starts with canvas. Киртина? Ето какво било, ето това не е кръв, това е вино, е.
Нели? Какво е това, бе, Това е човек? коза. Какво пише Барт Морилио се... Той не ми харесва. Та картина не е ли от Майнкрафт, бе? Ще рисуваме ли? Now, tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Това си го взе. А тази врата нямаше. Прекрасен коридор. О, е! Знаеш за какво още е прекрасен? Не, няма да го кажа. Виж, погледнем от хубавата страна, поне не е кръв. Значи това май е кръв. Боя е. Сейвна. Лошо. Моля се изкъпа. Явно не. I think I have the music for all the paintings now. Buried hopes never die. Картината изчезна. Шара. Това е същата карта. Тук не ми харесва. Аз нищо не виждам. Ей, лампата ще светна. Не, загася. Добре. Между другото. Нали взимаме парчета от картината? Виж долу дясно. It must be sharper. Моля те, вземи го. Моля те, вземи го това. Yes! Бе! Това не е кръв. Така, това е вино. Down the rabbit hole. Надолу по бясната дупка. Sorry I haven't written in a while. Ръчка. Много шумна тази ръчка. Чук, това е отвратителна стая. Това е отвратителна стая. You can't fight her. She will break you. Падна, бе. Пада, бе. Мама, види мишките. Look closer. Кот. Кон! И вече не е кон. Вече е 4. Добре. Така, изгори деби мишката, бе. 9. No matter what we did, the fireplace just wasn't enough to warm this room. Don't be scared. It's just a book, Birdie. Добре, 4, 9, 6. Май по-скоро ще е по-логично да е 6, 9, 4. Look closer. Много не искам. Хубаво. Ключ. Майко, човек, изкарах се къла, ти лут ли си? Защото съм си нахвърлял дрехите там. И с периферията виждам нещо черно голямо. This is fine. This is good. These are great conditions. I can
finish it. I can. Не, these are not great I conditions. will. I need to. For all our sakes. For our family. Значи, you can't For fight cars, family? you break you. Or just for you? Watch out. Go on. Tip the scales. Брат, аз не искам да я файтвам. Брат. Какво е? Моля, помисли, че това е от играта, а то стола ти скърца. Не му е лесно и на него. Тук сейвна, то стол се мърда. Сега ще се треснеш ли? Ай, аз ще затворя да ни се треснеш ти. Which color should I choose? Зелено! Деца клад или червено? Окей. Окей! The green of her eyes. The red of my paint. Добре, значи слушай сега. Пише you can't fight her. В принцип, зеленото е цвят на хармония, на мир. Аз към хармония и мир. На червеното е цвят на кръв. Да. Ръка си. Виж, тук ще е обратна психология. И ако отиш при зеленото, ще бъд или в червеното. Или мога да е обратна психология. Ще да е обратна психология, то буквално ми показаха този стол са мърда. Значи тя е там, тя е в зеленото.